И сега към едно вълнуващо събитие, което ще се състои тази вечер в Чикаго. Легендарният български диджей Стивън пристигна в ветровития град за грандиозно парти в един от най-старите клубове за електронна музика в града. Цвете Тюлева и оператора Светослав Кошотански посрещнаха музиканта на летище Охер късно снощи. Цвете, кажи ни какво да очакваме от един от създателите на Метрополис. Петя, за сигурност можем да очакваме много и качествена музика тази вечер в Чикаго. Когато посрещнахме Стивън на летището, той не скри вълнението си, че идва в града с най-много българи извън България. И според него точно тези българи, голяма част от тях, са от това поколение Метрополис. Диджей Стивън, Ясен Петров и Смърфа бяха хората, които за първи път предоставиха на феновете на българската електронна сцена едно световно и европейско звучене. Тази вечер той е подготвил изненада за всички фенове, които ще отидат в клуб Анекс в родния град на хаос музиката Чикаго. Диджей Стивън не е слизал от пулта вече 2 десетилетия. Той е един от създателите на явлението Метрополис, което дефинира и наложи електронното звучене в България и превърна София в една от европейските столици на техното. Посрещаме Стивън на летище Охер в Чикаго, където днес, на празничния за българите ден, той ще пуска музика в един от най-легендарните клубове в града. Винаги като идвам се вълнувам, защото знам, че тук има много хора, които са израснали с нашата музика на Метрополис и когато имаме партии, винаги идват, казват онова партия в Варна, в Бургас, в София и ми е много приятно. Стивън споделя, че най-голямото предизвикателство пред диджея е да изгради емоционална връзка с публиката, защото тя никога не е една и съща. Феновете се променят непрекъснато. Това е една огромна маса от хора, скача в тая игра и интересно е. Интересно е, защото трябва непрекъснато да променеш как да ги как да ги адресираш, какво да им кажеш. А за да може да предаде своето послание на артист качествено, отиваме с Стивън за проверка на звука в клуба. Говорим за музиката му и за това, кое го държи на гребена на вълната толкова много години. Най-важното е да се слуша много музика, защото въпреки всяката технологична напредналост, за мен музиката е водещото. Тоест подбора на музиката, подреждането, защото тогава и хората на Дансинг влизат в някаква приказка. Но за да разкаже увлекателно, Стивън се подготвя много сериозно. За партито днес той е изслушал над 4000 парчета, а продължителността на сета ще бъде между 4 и 6 часа. Хората смятат, че съм техно-диджей. Аз мисля, че съм диджей просто, който има щастието да пуска музиката, която му харесва. Хората са отворени и искат да дойдат и да чуят други диджеи по света, защото независимо, че тук е родена хаос музиката, те са отворени към света и искат да видят други неща. Според Стивън няма значение какъв е стила – техно, хаус, фънк, грув. Важното е музиката да те кара да танцуваш. Организаторът на събитието, диджей Мартин Стой, обещава запомняща се вечер. Подготвил съм много приятна музика, която ще раздвижи хората, ще им скъса подметките от танцуване и ще бъде a wonderful night. Приятна вечер ще бъде за всички. Диджей Стивън обещава няколко часа танцовална и емоционална музика и най-вече български почерк в електронния пулс на Чикаго. Партията започва в клуб Анекс. След 10 часа тази вечер входа е $20. Петя, прекрасен повод да се позабавляваме на днешния празничен ден. Така е, наистина и музиката не остарява. Още един повод за това. Благодаря ти, Цвете.